гръдната шайба. Нещо, което се пропуска при смяната на ремъците и нещо, което е проблем. И доста честа причина за щупване на перки, радиатори и всичко, което е пред него. Идеята е, че ето тук на гумената част това нещо започва да се отделя. Това са първите принципи. Признаци за износване на тази шайба. Някои хора са свикнали от BMW и гледат отзад. А, отзад е добре, няма никакъв проблем. Какво става пред брат? Какво се получава тук? Отделя се централната част и буквално изпада ролката. Така че внимавайте какво се получава тук в центъра.